Продавай! Продавай! Война се води по улиците, пълно е с полиция. Говори се, че куки под прикритие с благословията на криминалната комисия са на мисия. Никой не познава настоящата им визия. Наблизо са разкрили са нашата локация. Заели са позиция в очакване на провокация. Отряд от качулати са брутални, са готови са ареста да превърнат в касарница. Цяла седмица в моя район снимат, ни успели са незнайно как с микрофон са ни записали. Но ние сме тренирани, говориме кодирано и всичко казано за прокурор е безсмислено. Продавай, квартале, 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 продавай. Епизод втори за позори, долнопробни актьори в рой на пасьори, хоми. Отгоре материала, който им